И така, твой ден продължава. Стефан Яденов, лидер на Български възход, бивш служебен министър-председател, бивш министър на отбраната е тук при мен. Здравейте, господин Янев. Здравейте. Добре дошли. Да започнем с темата, свързана с дрона. Има ли основания да питаме, да търсим още въпроси, кое остава наясно на база на информацията, с която разполагаме 24 часа по-късно? Не мисля, че има кой знае какви неясноти към момента. В крайна сметка, може би единственият въпрос е, че какъв произход е този дрон, което обаче не е толкова важно в случая, защото когато близо до нашите граници, в частност в акваторията на Черно море, се водят бойни действия, е възможно, и това сме го виждали и се случва, Черно море, водата, вълните да докарат и до нашите брегове. В случая, както и дрона, така и в предишни случаи имало мини. Така че такива инциденти се случват и предполагам, може и в бъдеще да се случват, ако не се прекратят бойните действия, ако не се прекрати ескалацията. Имаме ли необходимост от повече мерки, свързани с наблюдението на българската акватория? Един път. Втори път, каква е вашата оценка и в качеството ви на бивш министър на отбраната за това как се справиха онези хора, онези институции, които трябваше да обезвредят, да обследват самото устройство? Да не споменавам пак шегите покрай видеото и излъчването, което имаше Нова телевизия вчера, за това кой служител пушил, кой го бил пипал този дрон, кой пък паднал от скалите. Като МВР изпратиха официална позиция, че по време на обезвреждането не е имало служители на МВР, които са пушили, а са целяли да се спази периметъра, който е бил отцепен. Като оставим на шегите на страна. Доста шеги произлязоха, да. В крайна сметка това е нормално, обществото е чувствително и е нормално да се шегува с нещо, което вижда и му се струва неправилно. А всъщност какво е правилно? И дали професионално е унищожен този боеприпас, защото в крайна сметка говорим за самоделен дрон, за който имаше закачен боеприпас от... става въпрос за мина, бойна мина. Тези боеприпаси се унищожават по начина, по който беше направено вчера, т.е. унищожаването е станало професионално. Имало ли забавяне в действията? Не може да говорим за забавяне, защото при всички положения е добре такъв тип взривяване, унищожаване на такъв тип боеприпаси да стане през деня, когато най-малкото светлата част на деня ще е достатъчно ясно в този периметър, който искаме да отцепим, дали няма случайни хора, животни или нещо от сорта, което би застрашавало техния живот. Така че не мисля, че има забавяне. Оттам нататък интерпретациите дали така трябва или не трябва. Напоследък станаха много специалисти, които разбират всичко от прочетени две статии или гледане два филма. Нека да спрем с това. Мисля, че въпросът е решен професионално. Е по-скоро добра и въпросът е решен професионално, да. Казвате. Това исках да науча от вас. В този смисъл да ви попитам, ако гледаме само този казус, този дрон, основателни ли са политическите искания за оставка на професор Теодор Тагарев? Пак казвам, гледаме само този конкретен случай. Когато се иска политическа... дава се политическа оценка и се иска оставка на даден министър, трябва да се гледа цялостната му политика, цялостното поведение и дали той, съответният министър, е министър на България или министър на някаква чужда държава или чужди интереси. В този смисъл, свързването на конкретни политически искания с един изолиран инцидент едва ли е правилно. Винаги трябва да се гледа цялостното поведение, цялостната политика. Мисълта ми е следната. Имате ли вие критика, която да се отнесете към професор Теодор Тагарев, конкретно за вчерашния ден и начинът, по който са се случили нещата, макар и да давате оценка, че е професионално приключил целия инцидент, да го наречем. Разбира се, лоша комуникация. Виждате обаче лоша комуникация. Разбира се. Не е обяснено какво се случва, как се случва и защо. На кого? На хората или връзка между различните институции, които се ангажират с обезвреждане? Обяснението винаги е през медиите към хората. Отделните институции, как си комуникират, как взаимодействат, това е една друга тема и те се справили. Какво ви липсваше в обяснението? Защото вчера сутринта, още сутринта имаше изявление и на премиера, и на министъра на отбраната. Казах ви от самото начало, не виждам причина да се говори повече за този дрон. В крайна сметка, той е унищожен професионално. От тук нататък интерпретациите и създаването на страхове у хората, че този дрон едва ли не застраши националната сигурност на България,
е по-скоро в търсене на едни други политически дивиденти. Кой го говори посока. Това обаче, господин Янев, защото не го чухме това всяване от страна на мнозинството в момента, имам предвид на изпълнителната власт. По-скоро те се опитваха да кажат, че всичко е овладяно и се действа по обезвреждане на устройството. За други политически сили в парламента ли говорите в момента? Не, не говоря за други политически сили в парламента. Говоря за двойствено поведение от тези хора, които наричате мнозинство, автори на сглобката, на не коалицията и не механизма, който я управлява. Всъщност тези хора създават такова усещане и в много случаи говорят с двойствен стандарт. Да, те могат да казват, че случая няма проблем с този изолиран инцидент, но по принцип говоренето има в посока, че от българския народ трябва да се създават всевъзможни страхове, включително ако вържим и темата с протестите, които текат в момента. Това е въпросът за продоволствената сигурност, за цените, за инфлацията. Всичко е свързано в една голяма кошница. И този тип говорене и създаване на противопоставяне на различни обществени групи в обществото не е добър знак. Това с пълна сила може да се каже и обаче за другата страна. И тук може би ще се съгласите с мен. Защото политиците... Коя е другата страна? Другите формации, които са опозиция на мнозинството в момента. Защото ако разгледаме поведението от другата страна, абсолютно може да кажем, че е аналогично, защото са на различно мнение, защото има друга маса от обществото, които ги подкрепя. И можем да кажем, че също се разделя обществото. Там пък се говори за това как влизало украинско зърно с тежки метали и радиоактивност в България, което беше опровъргано от институциите, които гарантират контрола и са правили с числа, дадоха данни за това какви проверки са извършени и колко разминавания са установени. Обществото ми е разделено отдавна. Политическата криза, която живеем и продължаваме да живеем в нея, след пет поредни избора за две години и сформирането на това правителство, ние не сме решили политическата криза. Противопоставянето в обществото стои. Всяка една от темите и както в момента ги разделяме на управляващи и опозиция, намират, търсят и прилагат такива теми на практика, които продължават да разединяват обществото. В крайна сметка в основата на политическата криза е фактът, че така наречените естаблишмент политици, те не отчитат мнението на хората. Връзката между хората, между гражданите, политическото представителство, съответно властите, е скъсана, прекъсната. В политическа криза ли се намираме, понеже употребихте това определение за ситуацията? Да. Как се разрешава тази политическа криза и защо наричате политическа криза? Имаме едно мнозинство, вие го нарекохте сглобка, не коалиция и така нататък. Не, те сами се нарекоха така. Сглобка се нарекоха, но мислята ми е, че използвате и тези определения. А сега те първа се предстои да подпишат вид споразумение, което чудесно. Все още не смеят да го нарекат коалиционно, но вероятно ще се случи това нещо. Приемат се закони, парламентът работи, предстои ротация на деветия месец. Отдавна говоря, че това е начинът за управление и така се прави. Как? С подписване на споразумение. Това беше и тезата, която размихваме в 48-то Народно събрание, където партия Български възход присъстваше. И в основата на устойчивото управление на страната, в основата на начина за търсене на доверие и комуникация между гражданите, партиите, съответно институциите, изпълнителната и законодателната власт е тази. Чрез ясно написани правила, споразумение, което дава възможности, дава права и ограничава други действия на правителството, което и да е то. Така че ако върват по този път, вероятно това е правилно. Но аз не го виждам в момента. Обсъждат. Има изпратен текст от страна на Продължаваме промяната. Чудесно, то се обсъжда от няколко месеца и в крайна сметка резултат е никакъв. Тоест, ние чуваме анонси, но не виждаме резултат. Ще видим дали ще видим резултата. Извинявам се за тавтологията. Да влезем обаче в темата за протеста на земеделците, защото днес предстои София да бъде блокирана. По какъв начин точно и как ще премине деня, как ще се развиете, първо ще видим. Каква е вашата позиция? Имаме и тук две страни. Едната е на земеделците, аграрния сектор, който протестира и блокира София. От другата страна е изпълнителната власт, където дават аргументи, че с освобождаване на вноса от Украина ще се успокои инфлацията, ще се осигурят по-ниски цени на хранителни стоки и фуражи. И същевременно земеделците ще могат да бъдат подпомагани.
имаме 146 милиона до сега загуба от внос и износ, каза Николай Денков, премиера. Позицията на Български възход каква е? В случаят, нека да започнем първо от позицията, че ние като граждане, като общество, в случая, когато говорим за нашата законодателна и изпълнителна власт, те са избрани от народа, да не забравяме клетвата, че всичките им действия трябва да са в интерес на народа. И когато говорим за тази криза с подробностите, цифрите, кой какво казал, какво било внесено, какви били загубите и възможностите, нека да изхождаме от това, че задължението на тази власт, която и да е тя, изпълнителна или законодателна, е да работи в полза на българския народ. В случая ние говорим за не само един, а няколко бранша, общо под формата на земеделие, под шапката на земеделие, но не само земеделието, защото там е свързана преработвателната промишленост, там е свързана транспорта и услугите и всичко, голяма част от българската индустрия, от българския бизнес. На практика тези български граждани осигуряват не само част от брутния вътрешен продукт, но част и от приходите в хазната, от данъците. И когато ние говорим по всички тези теми и скачаме в едни външнополитически теми, като приоритет на това правителство и тази некоалиция, всъщност ние като че ли загърбваме вътрешно-политическия диалог. Ние като че ли загърбваме интересът на българските граждани, на българските производители. И в случая използването на думи като терористи, струваме се, че в момента сплотява тези хора, тези терористи стават повече. И към тях се присъединяват и други браншове и казват тази политика за внос или наличие на квоти или каквото е пречи на българското производство и реализацията на българския пазар, е вредна. Само тук искам да кажа, понеже исках да чуя конкретен от вас отговор, ще ви дам възможността, но конкретно да ми кажете каква е позицията ви. Преди това да кажа само, че има различни браншове от този сектор на не същото мнение, които подкрепят освобождаването на вноса, и го казвам не като някакъв аргумент, аз като ваша спорна страна от среща, а защото ни гостува Яни Янев, председател на Сдружението на производителите на растителни масла и маслопродукти. И той каза така: забраната за внос на украинско зърно не трябваше да се въвежда. В началото предупредихме, че тя ще се отрази на цената на преработката на масла. Тя не оказа ефект. Напротив, цените на слънчогледа паднаха след въвеждането на забраната. Тоест, аграрния сектор, може ли да кажем, че целият аграрен сектор е против освобождаването на вноса? Можем ли адекватно да гледаме монетата и от двете страни? Нека да се върнем на оценката. Нашата оценка, нашата позиция, че във всичките си действия правителството, властите трябва да се водят от интересите на българския бизнес. В случая цялото земеделие е бизнес. На българския бизнес или и на българските потребители обаче, защото се. Властта се позовава и на крайната цена за потребителите, инфлацията търсенето на и по-ниските цени. Търсенето на баланси не зависи толкова от властите, колкото зависи от пазара. Ние тук говорим, влизайки в дълбочина, в цифрите, ние отиваме в посока за намеса на държавата и търсене на непазарни механизми за балансиране на някакви вътрешни искания. До това опираме. Така че, нека да оставим пазара да си върши своето, всички по веригата да бъдат така добри да си реализират продукцията на пазара, но този пазар да функционира, а не да му се пречи. Защото това, което се случва в момента с прекаленото говорене, ние търсим начин как да намерим този баланс, т.е. правителството търси начин как да намери този баланс при нарушаване на пазарните принципи. Накрая излиза това. В търсене на някакви външнополитически дивиденти неглижират се вътрешнополитическите интереси. Не се ли нарушава пазарния принцип, като се забранява вноса, независимо от къде? Излизаме от конкретния случай. Това не е ли нарушаване на пазарния принцип? Протекционизъм някакъв вид? Това е протекционизъм, но това е така наречената европейска политика, която ние сме участвали в нейното създаване, гласували сме за тези решения. Доскоро имахме една позиция, миналата седмица стана различна позиция. Не се подобрява конкурентоспособността по този начин? Не се подобрява, но протекционизма има друго значение. И той е свързан с другата част, която споменахте, потребителите. Защото на нас не ни е все едно какво идва на нашата маса, като качество. Да, цените са важни,
Но качеството също е важно, сега, защото това качество рефлектира и върху нашето здраве. Надявам се, че вие няма да твърдите, че идва украинско зърно с тежки метали и радиация. Не, аз не мога да твърда нещо, което не знам. Не е проверено. Благодаря ви, че го казвате, защото се наложи да, да се опровергават едни такива твърдения в ефира. Всява се паника по този начин, която не знам паника, дали е добре. Когато няма достатъчно информация, когато няма доверие в институциите, които дават информация, идва ред на конспиративните теории и лесно се всява паника. Да, много добре го казахте. Идват конспиративните теории, което вече ще е много сложно да се, да се борят с тази конспиративна теория. Но вчера в ефира на Нова, пак повтарям, бяха представени данни, цифри конкретни за това как се проверява чуждата стока, която влиза в България. Така че да, да обобщим. Вие сте против освобождаването на вноса от Украйна, от всичко това, което казахте до момента. В едно изречение да го кажем. Ние сме за какво? Стимулиране на българските земеделци, производители, на преработващата промишленост, да работи при ясни правила, да работи при пазарни условия, да се развива, така че български граждани, които са заети в тази сфера, да могат да получават своите заплати, да плащат данъци и да живеят нормално в България. Но не е това начина, по който в момента върви властта не, с освобождаването на вноса. Не е начина властта да нарича едни хора терористи, вместо да седне с тях, да води диалог и да се намерят нужните баланси. Такива срещи са инициирани. Обвиненията, че били, как се казваше, зърнари, че били милионери и не знам какво, тези обвинения, те трябва да се базират на някаква база. И ако се обърнем назад в миналото, ще видим, че България като държава... Има ли такива, господин Яне? Нямам бъдете никаква честен представа. Аз не познавам такива. Така че не мога да кажа да или не. Но въпросът е, че държавата България в миналите години, от самото начало, когато сме влезли в Европейския съюз, ние, вероятно, недостатъчно добре сме защитавали нашия интерес по отношение на квоти, по отношение на разпределение, какво може да развиваме в нашето земеделие. Защото, нека да се върнем, темата е много важна. Поглеждайки реално условията, земята, природните дадености на България, естественото предимство на България е развитие на земеделието. А ние, като че ли не го развиваме хармонично и достатъчно добре, така че то да бъде взаимосвързано и да осигурява продоволствена сигурност на страната. Аз доколкото обаче разбирам, никой не иска да ощетява земеделците. Напротив, даже се говори при освобождаването на вноса, че ще се мисли и че ще има средства и евентуално за тяхното субсидиране, ако има нужда, ще дойдат и помощи. Тези средства, питам и от Държавен фонд земеделие, каза Денков, и от страна на Европейския съюз. Откъде ще дойдат тези средства? В крайна сметка, да. Крайна сметка, преразпределението на средства в някакъв смисъл означава, че се взима от един джоб и се слага в други. Но въпросът е, че трябва да има принципи и правила как функционира този бизнес, този сектор и да се развива цялостно в На финал сме на нашия разговор. Трябва ли според вас да се направи проверка на това пътят на субсидиите към аграрния сектор, например? Защото това е тема, която изникна именно от това напрежение. Знаете какви са твърденията за част от този сектор? За крупни така, средства, с които се борави. Трябва ли според вас да се провери едновременно да се опровергаят такива твърдения или пък органите на реда, прокуратурата да си свърши работата там, където ако изобщо установи някакви нарушения? Мисля, че до голяма степен пътят на тези средства е субсидии и ясен. И пак казвам, че това е въпрос на един преглед на близкото минало. Как България защитавала своя интерес, своите квоти, начина по който да се дават и да се получават тези субсидии. Така че този механизъм трябва да се разглежда. Не непременно да се търси вина и да влиза прокуратура и разследващи органи, а да се види инструментално и административно как се случва този процес и дали критериите, по които се дават тези субсидии, са правилни и работят в интерес на земеделските производители. Или критериите са грешни. Защото и това съм го чувал, но нека да не влезем и в тематика, в детайли, където има достатъчно земеделските специалисти. Земеделските производители, но и на потребителите в България. Разбира се, в крайна сметка трябва да се грижим и за производителите, но и най-вече за потребителите. Сега, господин Янев, финален въпрос имам. Ако днес вие бяхте министър-председател, как щяхте да действате с земеделските производители, но накратко ми отговорете в рамките на две изречения? С диалог, търсене на решение.
винаги диалогът е решаващото. Какво всъщност щяхте да им предложите? Щяхте ли да настоявате да се освободи вноса от Украйна и да им помогнете по някакъв друг начин, по друг механизъм? Или напротив, щяхте да отстоявате позицията да бъде забранен вносът, да продължи тази забрана? В крайна сметка, търсенето на решение с диалог не опира до даване на предварителни, рецептурни стъпки, какво следва и какво следва. Всички тези решения би ги взел на базата на информация, на базата на анализ на специалисти. В момента този анализ аз го нямам, тъй като не съм министър-председател. Има други хора, които трябва да решат дали ще преговарят с терористи или няма. Добре, господин Янев, Български възход ще штурмува и местните избори. Така по места, къде ще имате кметове? Почти в цялата страна, в много общини. Разбира се, някои ще бъдат чисто наши партийни кметове, други ще бъдат в коалиция. Не се отказвате от политиката, продължавате. Напротив, очаквате, предполагам, извънредни парламентарни избори. С усмивка, така и намигване ви гледам, защото в момента не сте част от 49-я парламент и предполагам, очаквате момента, в който отново да влезете. Очаквам, защото по начина, по който функционират властите, по начина, по който дневният ред на обществото не се отчита, а се вкарват други теми, това ще се случи. Благодаря ви. Изпращам ви на живо от студиото, защото продължавам с разговорите тук в студиото. До нови срещи и успех. Желая успех. Радан Кънев.